Здравейте, петък е, отново сте с нас и нашия видео показва в капана на под тепето. Днес гостуваме на една от големите образователни институции в Пловдив, но и не само образователна, тъй като тя е образователна в сферата на културата, така че спокойно си говорим и за образование, и за култура, защото се намираме в АМТИ, Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Тук съм край една умна технологична учебна дъска, ако мога така да я нарека. Не случайно, тъй като тя е част от една голяма новост в Академията, именно тази интерактивна зала за обучение. Сега ще разберем на кого. До мене новият вече, той не съвсем нов, една година ректор на... Половин година, да, няма една година. Изборите бяха миналия март. Ако не бъркам, Жан Пехливанов, здравейте, много се радвам, че ни приехте и така двамата сме усмихнати, казвам го, защото аз не крия, че в последните години бях, как да кажа, критик на някои неща, които ръководството на Академията, предното разбира се от вас, прави и сега съм тук, обаче някак усмихнат, защото имам усещането, че нещо се променя тук. Дали съм прав? Много ви благодаря. Добре дошли. Да се надяваме, че това е била една градивна критика, която дава резултати. Стараехме се, да. Така, благодаря ви за което. Вие сте в една от най-новите зали учебни на Академията, която е на няколко месеца. Открихме я в... Аз вече бях избран за ректор след това, макар че започнахме малко преди това. Тя е по един проект на Министерството на образованието и има и дъска, която е интерактивна, която е много модерна, на която може да се пише, да се прожектира, да се проектира, да се трие. Тук ще се обучават графични дизайнери. Не само. Не само. И отделно от това има и този по-прилича на телевизор, но това е един голям дисплей, който има и Android, има и Windows. Тези всички компютри са свързани към него и преподавателят, който работи там, може да вижда работата на всеки един студент по-отделно. Да не говорим, че може да му вижда и понеже той седи на 16 този екран, всеки може да влезе и с телефона си. Ясно. Ако е в рутера. Има два графични таблета, които са също последен клас. Те са специално с графичния дизайн. Към тази зала вече има и тези 3D очила, и слушалки, и за виртуална реалност. Всички модерни каквото трябва да бъде. Всичко, каквото трябва да е една такава зала в Академия за изкуствата. Да. Но и вече малко обърната и към модерния начин на правене на изкуство и на визии, графичния дизайн, разбира се. Вие всъщност, така идвайки насам, намираме се на тавана, ако можем така да наречем. На третия етаж. На третия етаж в Академията. Аз така останах с впечатление, че всичко е в момент на ремонт. Много неща сте захванали, нали? Така излиза. Нека да се разходим. Оператора ще ни последва. Да. Вече се намираме на втория етаж. Виждаме подмяна на вратите, старите лампери ги няма с кантонерките. Тук беше пълно с такива гардероби, които ще си тръгнат и ще бъдат заменени от нови според съвременните изисквания. Как ще продължи това, което правите в момента в централната база на Академията? Казвам централна, защото тя има още много бази. Не много, няколко, но... Има още 7 сгради. 7 сгради, не са малко. Някои от тях твърде ценни, ще говорим и за тях след малко. Втория етаж, в него има 3 големи зали, 13, 14, 15, които се ползват, които са изцяло направени нови. Паркета е шайфан, чиновете са нови, деските са нови, има големи екрани, 50, 60, 70 инчови даже, най-големите. А това, което правим в момента, това е проблемен ремонт. Тук всичко изхвърлихме, в момента подменяме инсталацията. Има кабелни канали отгоре, понеже всичко е много старо и няма как да се запази абсолютно всичко. И сега свършваме в момента, понеже има конкурс от утре. Трябва да дойдат 4000 човека от цяла България. Да. Затова жените мият принудително. Няма как. Няма как, все пак, всичко ще Академията функционира. Да, оставяме го така за 2 дена. Това е вече с първа ръка отделена, има само леки корекции. Изхвърлени се шкафчета, които между другото пожарната каза да се изхвърлят. Не се съмнявам. Не може да има дърво в коридорите. Сменени са всички врати, които бяха, може би 50 годишни врати. Не се затваряха, не се отваряха, въобще няма смисъл. Това са ректорски кабинети,
Това е ректорския кабинет. Тя ще видите там една зала, може би, която е. И вече в последствие до седмица ще се получат нови шкафчета за тук, метални, но не навсякъде. Не навсякъде. За думи... Ще сложат лампи осветление, което е полично и е платено. Ето една зала. Да. Я погледнете, ако искате. Ами... Не. Тък му е мито. Нищо. Това може да се види. Те пак ще измият. Да. Ето, паркетите са направени, всичко е шефано, колела се сложени, има пияната големи, да може като се местят да не тряскате, да ни стържат. И нещата стъпка по стъпка се случват. Да, всичко се случва. Сега тези всичките шкафи, които са отвънка, до 2 дни ще бъдат изхвърлени. Те са повече са изхвърлени. Сега това е останало, но утре дойде няма да го има вече. Разбира се, не става всичко за един ден, както знаем добре. Мога да ви покажа едно бюро, което има инвентарен номер и пише на него БКП. Ето тук. Да, виждаме. За съжаление отива и то на Букук. Да, артефакт, но който вече няма на къде. Дори видимо няма нужда. Кабинетът има нов ректорски, искате да го видите. Нека да продължим по коридорите. Ректорския кабинет. Тук също е ново, всичко е направено. Този целият етаж ще направим. Да. Също се случва и на долния. Тук ще направят куфари, за да закрият тези тръби. Да. Бодисаме, правим и... Заповядайте да продължим. Общо взето всичко е това е с централна гара, да. Нещата се случват в академията, здраво, с размах и бързо, за няма една година, много неща тръгват да се променят. За 3 дена. Не, за 10 дена. Да. И всички обаче очакват нещо да се случи и с тази сграда, защото знаем колко е, бихме казали, безценна, чисто исторически. Това е първото светско образователно здание в града още по възрожденско време, Жълтото училище, което чака своя нов живот вече много години. Да припомним сагата, преди още като Милчо Василев беше ректор. 2018 година чака. 2018 стартира ремонта на тази безценна сграда, който обаче ремонт е зациклил някъде още в самото начало по ред причини. Сега обаче вие ни казвате, че стартирате отново работата след всичките процедури извървяни в тук последните няколко месеца, вече почти година бих казал. Тази сграда до 10 дена, да не кажа даже и до една седмица, ще стартира нейният авариен ремонт, който с кмета на град Пловдив направи комисия. Тук бяхме на 6 януари с предписание за авариен ремонт, тъй като плановете се бавят много време, а ние нямаме право да влезем вътре, дори да въпусна. Аз нямам ключ, дори да влезна. Тя изглежда опасна, да. Тя едно, че трябва да опасва, второ, че нямаме право да правим нищо. Затова направиха протокол за авариен ремонт, изкараха планове, изкараха предписания, подали сме документи, намерили сме обявена е поръчка и може би до края на седмицата ще стартира аварийния ремонт на тази фасада. Да. За да ни падне, понеже ако тя падне, това тук са кирпични изгнили. Виждаме там се появила една дупка. Дупката е голяма и ако това подаде, ще отиде и покрива. И сега като гледам какво става в Гърция, в момента очакват и в Турция. Да. Тук малко му трябва в момента да тъсне и е отишъл. Дай си Боже. Като паралелно с този ремонт, най-после минахме в София, при инженер Петров, в Нинкана. Всъщност аз след моя мандат стартирането, завършихме плановете, които ги правиха от години. Да. Новите планове, те са четвърти планове. Да. Четвърти планове. Занесох ги в Нинкана, лично ходихме, говорихме, обаче ги върнаха. За съжаление, за някои дребни корекции. Искат да има хората някои стъклени стени, да се виждат градите. Да. Вертикални, хоризонтални. Да. Направиха го, да се махат там едни кналфи, които трябваше да се махнат. Мина отново през Нинкана, одобриха го, мина през Министерството на културата, подписа го там министъра Найден Тодоров, още когато беше последните му дни от мандата. Мина през Пожарна София, дойде в Пожарна Пловдив и вече тук въпросът малко няма повече, проблеми няма. Няма пречки. Да, пречки няма. Всичко е направено.
подписват, правят и Има стартиране. избран изпълнител, през договор сключен още Изпълнител е бургаска фирма още от 2018 година. От 2018 година, която ще продължи да... Идваха хората, те идваха на и за място, този, да. който е аварийен ремонт да гледат, идваха. Всеки има интерес и желание да го направи. Всички се надяваме и пловдивчани масово имат интерес тази сграда най-накрая да се случи. Заповядайте след месец да видим какво ще бъде. Аз мисля, че ще бъде различно от това, което сега снимаме тези дупки. Надявам се. И аз се надявам, бъдете сигурен, че след месец ще бъдем отново тук, за да погледнем и да проверим как се случват нещата. Ще бъде различно. Разбираме, че добри новини има и с синьото училище, и там нещата... Синьото училище сме пуснали планове, те са минали през Линкана, върнаха ни ги за да направим план за смяна на дограма. Иска да бъде дървен дограма, а не ПВЦ. Макар че тя в момента е най-доброто нещо в училището. Да. Там е. Още нещо, там сме пуснали да се сменя статута от теоретическа спалня в образователна сграда. И това върви паралелно. Да. И казаха, че април ще бъдат готови подписани от министъра и стартираме. Измазване, боядисване, линии, там има километри линии, които трябва да се нарисуват и само един може да ги направи документално. Не, че всеки не може да ги нарисува, но един има право да ги прави и пак много пари върват. Това е ясно, но демонстрирате амбиция още от самото начало на мандата си, което е така, нямаме повод за критика. Не. Надявам се и да нямаме. И хореографската зала е готова. Ето, да. Хореографската зала я почнахме, може би, края на октомври, да не объркам нещо, там някъде, до седмица влиза да учат нея. Готова е. От нулата до всичко. Тя е над 200 квадрата. Направено в момента сагат само дюшемето долу. Покрита с позорци, с инсталация, с всичко. Звучи, така развихрили сте се, ако мога да използвам тази... Цялото ръководство се старае нещата да върват. Добре, и може би на финал и да кажа, че тук се подготвя една зала съвместно с Пловдив 2019, където ще се помещава и Академия Култ Арт, която е проект на фундацията. Там виждате нещата ръка за ръка. Говорим за... Това стая номер 8, да. Стая номер 8, твърде модерна, отново с всички както е горе залата, дето бяхме, така ще стане и долу. Да. Като академията поема ремонта, ние сме изчистили паркет, всичко е боядисано, сега е покрито. Да. Сменихме вратата и там вратите са нови. Те са получили мебели, които са в Полша, до 2 месеца ще дойдат, до 1 месец. И да. Чудесно първо полугодие от вашето управление, бих казал. Дано да е така. За което ние като медия само можем да се радваме и да адмирираме, тъй като, честно казано, в последните 2 мандата малко се поуморихме от това да критикуваме неща, които се случват или не се случват. Затова по-добре е да бъдем усмихнати, когато си говорим. Знам. Всеки искал и Милчо Василев, и професор Чигиджиева. Всеки има желание това да се случи и все нови и нови неща. Препятствия. Дано и сега пак да ни излезе нещо. Така че няма какво да излезе повече, това не знам. Желая ви успех с този така важен проект. Ще се виждаме и занапред. И успех с цялостното развитие на академията. Разбирам, че и хората, които работят в нея, са твърде доволни, студентите се увеличават. Заплатите са 40% нагоре. Звучи добре, като развитие за едно полугодие. Успех и продължавайте напред. Мерси и до скоро. До скоро.